Използвайте промокодът от 3 до 6% отстъпка в desktop.bg. Здравейте, пичи, здравейте и добре дошли. Аз съм Преслав Етелтрит Иванов. Добре дошли отново в нашата дърварска експедиция, в която сме с митачето. Нашия конвой е общо взето готов и е за задвижване. Сега ще ви покажа с какво разполагаме. Имаме 4 камиона, с които ще се движим. Имаме едно полуремарке, което е цистерна, което е закачено на нашия влекач. Имаме двете големи татри, които ще пренасят дървесния товар. И имаме малката свиня, майка, която има utility attachment и utility trailer, които ще служат като допълнително гориво и ако нещо се счупи, да можем да го поправим. Имаме едно полуремарке, имаме едно двуосово ремарке и имаме два големи камиона, които ще придвижват нещата. Първата ни задача, разбира се, е да паркираме двете големи свини ето тук. Макар че, знаете ли, ние този клоукинг ще трябва да го направим. Нямаме вариант да не го направим. Все още не знаем кой е най-добрият път. Но трябва да стигнем до... нямаме ли логс? Ето тук е лъмбъра. Значи от тук ще товарим дървото. Пътя до тук е относително лесен. Няма да си играя с крана да ги места, макар че би било яко. Знаете ли, това е много добра идея. Нямаме, за съжаление, кран, така че тръгваме. Първият камион, с който ще тръгнем, ще бъде... Айде, приятелю, дай ми цистерната. Ще трябва да отидем да заредим цистерната. Така че тръгваме на експедиция първо с нея. Необходимо ни е да имаме допълнителното гориво, защото без допълнителното гориво двете свине никога няма да могат да си закарат товара. Свини! А няма абсолютно никакъв смисъл да придвижваме свините без да придвижваме горивото. Поне според мен е така. От така гледна точка... Така или иначе бензина ни е изключително наблизо и на изключително удобно място. Единственото, което ме тревожи, е как ще направя обратния завой там при цистерната, защото, както помните, много-много място за обратен завой няма. Така че сега ще видим как ще... дали ще се връщаме назад. Мене не ми се връща назад. Доколкото си спомням, ето тук има малко място. Но ще бъде ли достатъчно да обърнем цистерната? В смисъл, това е големия въпрос. Да, поех някакъв демидж, но това не е проблем. Тук няма място да обърна полуремаркето обаче. Можеш. Сега ще видим. Сега ще видим дали мога да го обърна полуремаркето. Чай, не ги смятай пилетата. Още на пролет се върви. Така искаш да ги... Да. Сега може и да стане, между другото. Но дърво зад себе. Знам, това не е проблем. Въпросът е просто да изправя ремаркето тук. В смисъл, това е единственото, което ми трябва. Ако изправя ремаркето, сме добре. Оп! И сега тук вече, като го изправя достатъчно, би трябвало да мога да го намести. Оп. Не, прекалено рано го изправих в момент. Сега ще трябва да направим втора маневра. Ето така, сега тук изравняваме, за да го избутаме право назад. Изравняваме колелата и почваме да бутаме ремаркето право назад. Искаме го ето... тука и сега започваме да завиваме с камиона леко насам. Започваме да го изправяме. Имам ли достатъчно място да го изправя? Мисля, че така дори мога да го напълня. 3200 литра гориво. 3200 литра гориво. Така, сега. Пичо, положението е леле, колко е тежко. Мале, камиона не тръгва. Но съм доволен първо, че успяхме да напълним цистерната. Майко мила, това не... О май гот, това няма качване. Тук трябва да използвам специалните предавки, ако не станат нещата, между другото. Тук трябва да използвам специалните предавки. Тук трябва свинята да тегли митача. Много е страшно положението. Леле. На първа няма бирка да мога. Има. Тук хубавото, че пътя е относително твърд. И имаме относително добро сцепление. Ма иначе си е... Трябваше между другото да има опция да се спускат дума. Ама те са спуснати, те са мега меки, виж. Леле, а сега този завой. Значи тук правим възможно най-големия... Има свлачещ. Правим възможно най-големия радиус на завоя. Ай, хорендо е. Хорендо е така. Аз преместих извън кадър малката свиня. На изхода на пътя, по който ще поемем сега. Така че, тук трябва да се спуснем. Тук си е Speed Power.
Леле, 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 това как ни бута отзад, това как ни бута в момента. Мога ли да завия тук на време? Добре, добре, добре. Добре, ето е малката свиня. Паркираме директно зад нея. Директно зад малката свиня паркираме. Добре, успяхме да паркираме на някакво разстояние. И сега трябва да придвижим двете големи свини. Взимаме лявата. Палим двигателя. Палим двигателя. И с нея ще изтеглим другата свиня, за да ги придвижим заедно. Хоп, мисля, че така е подходящо. Да, добре, пускаме лебедката. Момент, ето така. Между другото, като посвикнеш с камерата, горе-долу става. Горе-долу става. Като посвикнеш с камерата, просто трябва да знаеш какво прави, да знаеш какво да очакваш. Ле-ле-ле-ле-ле. И сега двете свини, големите, които ще натоварим с дърво. What? А, не съм включил 8 по 8. Няма страшно. Големите свини трябва да ги закараме до онази точка. Трябва да ги закараме заедно. Изтегляме ги. Изтегляме ги. Това е най-якото нещо. Какво ядеш ми, Тача? Ана, на Калина бисквит. Да реших, че си набарал чипса. Чипс? В кухнята, в шкафа. Хубави. И Тачето винаги е гладен. Така, тук имаме много малко гориво. Горим по 30 литра на минута, но хубавото нещо е, че докато стигнем до цистерната де-факто, ще имаме достатъчно гориво да заредим. Там имаме 3200 литра, т.е. имаме 4 такива резервуара, което е хубаво, защото през цялото време сме сигурни, че ще имаме гориво и като отидем да натоварим дървото, сме сигурни, че ще успеем да го закараме до обжектива. А ние даже можем да оставим цистерната там, където е. И да движим с малкия камион, който е... Той е с полуремарке, нали? Да. Той е само влекач. Значи да, ако оставим полуремаркето, той е само влекач. Което е хубаво. Ще може да влачим ето ги свините в конвой. Това е красива гледка. Е така, това ми е скриншот. Ето е така. Това е скриншот. Дойде хубаво. Доволен съм от този скриншот. Давай камион. Давай. Гледайте как падат литрите гориво, леле-леле. С митачето си мислихме, понеже някой в стрима вчера написа, че обема на двигателите на тези камиони е по 36,6 литра V12, което означава, че има 12 цилиндера. И всеки цилиндър сметнахме, че е по около 3 литра. 3 литра. 3000 кубически сантиметра. Това е тройка дизел BMW-то, дето с 3000 кубически сантиметра може да се движи с 300 км в час. Това му е всеки един от 12-те цилиндъра на това. Това прави въртящ момент. Това нещо е брутално. Друго, което гледах е, че на тези камиони максималният им въртящ момент се достига на 1500-600 оборота. Примерно максималният въртящ момент на спортен автомобил се достига на 7-8 хиляди оборота. Тук имаме сурова мощност. Сурова мощност. Нищо друго, която сурова, трябва да достига... Да достига до гумите, никъде другаде. Само до гумите трябва да достига. Което е брутално. Хайде камиони! Давайте газ през кълта! Обаче няма логика този камион да харчи толкова много, като и задния се движи. Малко е не... Ние задния го теглим. Задния не хаби гори в момента. Даде, въпросът е, че виж го, че той двигателя му е пуснал. Какво? Двигателя му е пуснал. За да може да завива. Защото иначе няма хидравлика на завиването. Сервото не работи. А тези камиони имат серво. Колкото и странно ти звучи. Без серво трябва да има 4 човека. Да, да въртат вулан. Ти представяш ли си колевата да затънат в кълта и някой да трябва да го навива вулана? Как ще го навиеш? Да, абсолютно невъзможно. Абсолютно. Ти слизаш с лопатите такова и изчистваш гумите. Това е по-добре като локомотив. Това е само локомотив да завие по релс. Да, тук с тежката ръчка, вате, магеврека сигурно е такъв. Все едно бъркаш в казана с отварата. Ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле. Аз и на автобус съм си играл като малък, с големия геврек. С големия геврек, да. И кароса, и кароса. 3 см на ръка, с топчето. Да. Знаете ли, знаете, обаче на скоростния лост на икароса, пичове, винаги слагаха едни тежки и... Ама то трябва го местиш, вате, 60 санта, включиш напред. И седи, примерно той не го мести. Той го бута, той му замахва така. Той кило, просто го вкарва скорост. Все едно ще го бие така. Брутално е, смисъл. А има на старите зилови, на такова един от скоростите им влизат зад седалката, буквално, смисъл. Той седи така и
не се базикам. На тези камиони не, но тези, които са с централен двиг. Не мога точно да се сетя. Една от скоростите им е така. В смисъл, той влиза така. И буквално човека е изкривен, който ги кара. Не се базикам. Е така седи, е така, е тук. Е тук. И затова, след това имат такива, имат... Буквално лоста не е прав, а лоста е така и с някакъв егат ъгъл и ти го правиш така. Но много са ненормални големите камиони. Брутално е. А новите камиони, бате, автоматици, всичко, вътре климатрони. Дай ми спера за вола, да. Да, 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 да. Представете си свиня с пера. Свиня с пера, така. Ама хората, целият модерен свят се гради на тези камиони имитачи. Те продължават да нямат целият да модерен свят. Да, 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 да. Тоест това към аз печели Турдив, какво беше там? Декар, Рали Декар, да. Печелят постоянно. Всяка година печелят Рали Декар. А тук трябва по-отделно да си вземат завоите, защото... Тук няма завиване, приятели! Този завой е доста остър. Мале, аз как го взимам този завой? Даваш още назад ми. Тук поне не... О, не, като мене, не дей. Не, тук между дръвчетата ще мине. Между дървото. Това поне не ти пука, че го блъскаш такова. Блъскаш, защото да сваля дървята. Колко са ги блъскали по дърветата тези камиони? Стънтовете в повечето филми, които стават с коли, с това нещо мога го направиш и няма да му стане нищо. Да, да, да. Да го взривяваш. Това го хвърляш такова от 50 метра и нищо му няма. Вате, боли ме, тук дори не гледаш огледалото да ли ми е. Това е на горското купа, леле. Чай, че влязохме в цистерната, да. Ще минали, храс! Не мира. Ще мине, почва да изтича гориво, събираш шепи. Ето ни ги камионите тук. Леле. Сега, чай, че ръчната не пусна. Трябва да стигнем до дърветата. О, май год. Което означава, че трябва да стигна до там свините. Аз нещо обърках пътя. Отнесох... Абе, ти усра кочината, бе. Да, мене идеята ми беше, че тези двата камиона ще хванат клоукинга, тези два камиона ще отидат при дървята. Минава ви показвам пътя, защото той е ясен. В смисъл, ние минаваме по този малкия път, който е с двата коловоза до тука, и след това пътя ни закарва директно до тук. Е, сега ще отидам да ги на това. А, не, тук трябваше да са. Трябваше да им сипем гориво. Това беше идеята. Да, сетих. Защото те имат огромни резервуари и нямат гориво. Е така, това го поставяме тука. Сега сменяме камиона. Наистина ли трябва да го сменям така? Сменяме камиона. И... Пълним... Не! Ай! Грешен камион. Чука на доску. Да. Блъски. Да има. Е, тук вече моля да заредим. Трябва да може да заредим. Да, сега сменяме камиона. Няма да говоря с теб. Не знам кой си. Непознат номер така. И с този камион трябва да заредим тук. И трябва да заредим ето... Камерата... Брачета, това е единствения... Ето този. Свиква се. Леле. 1000 литра гориво изсипахме. Сега отиваме да закараме свинете. Големите свине. Между другото, ние какво изчислихме? Аз попитах Преслав колко ли харчат на 100 км. И той... Около 5000 литра. Значи около 5 тона. Реално, мога да изминеш около 40 км за единия камион. 45 с 2200. Да. Това не е нормално. Това по път. В смисъл, те са буквално имат разхода на танкове. Може би имат по-малък, знаеш. Защото те са с по-малки двигатели. Танковете са с осезаемо по-малки двигатели. Това. При това, примерно, защото в World of Tanks ги гледам, те са по 220 кусор коня. И ако... 18 литрови двигатели, нали? На танкове, да, това е 3.6. Това е да се движи през такъв терен. Да, танковете са и с вериги, това много сваля разход. Еми да, защото реално не знам дали знаеш, но... Само предното и задното колело на танка са направени така, че да интегрират веригата. Останалите се движат по веригата. В смисъл, веригата е пътя, по който движещите колела се движат. В смисъл, това е при танковете ситуацията. Заредена свиня. Да, отиваме да ги напълним. Да, тук има гориво вече. Експедицията продължава.
като сегашната мисия е да достигнем до реката. Добре, би трябвало да можем да пресечем реката, според мен. Изглежда доста плитка. Не е супер страшна. И все пак имаме този голям камион, който се справя с такива неща. Трябва да махнем единия клоукинг. И трябва да открием пътя към обжектива. Тоест, не е нужно да махаме клоукинга. Въпросът е да открием пътя към обжектива. Това е последното нещо, което мен лично ме интересува. Итак, ще открием ли пътя към обжектива? До къде сме с свините? Аз бях малко зон аутнат. Да, беше малко зон аутнат. Обжектива ни ето тук. О, майко ми. В момента пресякохме реката. Според мен трябва да стигнем до ето този път тук всъщност. И по него, ето така да се оправим и да тръгнем по ето този път насам. За да видим докъде ще ни докара той. Но имаме една огромна част от картата, която в момента е неексплорирана. И тук имаме гориво, имаме обжектив. Мисля, че пътя ще минава някак така, защото от тук път няма. Тук имаме плаж и този плаж определено не е добър път за свинете. Така че ще е хубаво да намерим път, поне според мен. Дърпаш ли ги? Не, в момента съм само с utility свинята. О, шит! Ремаркето ни обърна! What the fuck? Ремаркето ни обърна! Holy fucking... Баджизъс е така. Баджизъс е ситуацията, ми таче. Пичове, мисля, че Кобра 11 обадис. Ай, това не беше предвидено. Между другото, това не беше предвидено. Не, естествено, тръгнах да обръщам назад, без да погледна ремаркето, защото ми трябваше да мръдна съвсем малко и ремаркето се обърна и го завлече. Да, сега ще се опитаме с цистерната да стигнем до камиона. Той е съвсем наблизо, де-факто. И да го изтеглим. Трябва да го изтеглим, защото положението ни въобще не е розово в момента. Въобще не е розово. Трябва да пресечем реката с малкия камион, който очевидно не е толкова добър в пресичането на реки. И трябва да открием начин. Моля те, камион, моля те. Можеш. Леле, ако и тоя камион затъне, сме one-shot, митача. Ако тоя камион затъне... Трябва да пробвам да го уинчна. Единствено мога за ремаркето да го уинчна. Братле, това е... Нямам за какво. Окей, добре, имам един друг вариант. Трябва да дропна цистерната. Не! В смисъл, нямам какво да... Не, знаеш ли? Това ще е много глупаво да го направя. Ще трябва да върна цистерната назад, преди да я оставя. Защото ако я оставя тук в реката, след това няма да мога да пресичам реката. Мисля, че това е единственият естествен път. Трябва да я обърна. Това е много лошо. Нищо, оставям я тук, няма да пресичаме реката тук. Вау, вау. Нямаме митачи избор. Трябва да намеря начин да изляза от реката. И ще излезеш? Ето. Мисля, че тук мога дори цистерната да взема. Чакай. Стана халчен сега. Да отидам... Гриди? Не. Гриди с глуд. Сега би трябвало да мога да закачирам ракето. Добре. Това е хубаво. Значи реално реката е по-безопасна. Да. Проход. Мисля, че... Не, аз мисля, че прохода е там. Мисля, че просто излизахме през цялото време на грешното място. Всъщност да. Да, пътя си е тука. Пътя си е тука. Грешката е изцяло моя. Тоест, единственият вариант е, оставям това тука, махам ремаркето. След това разчитаме, че можем да го наместим. И трябва да се опитам да изтегля свинята сега. Защото ако не успея да обърна свинята, ще бъде много лошо. Винч. Не, чакай, първото нещо, което трябва да направим е да откачим ремаркето. Защото не ни интересува с него какво става. What? Откачих ремаркето. Сега това, което ни трябва, е да сменим камиона. И да се надяваме, че този камион има достатъчно пауър да изтегли този камион.
Мисля, че няма. Not a fucking... Имам идея. Защо не тръгнеш напред и в тясно? Насам? Да. Добре, ще пробваме ми тача. А, аз бях наръчна. Чакай. О! Жифе, бе! Добре! Ха-ха, спасихме свинята. И пичуй, тук приключваме този епизод. Благодаря ви много, че гледахте. Ситуацията беше инфарктна. Изгубихме ремаркето си. Мисля, че няма абсолютно никакъв начин да го спасим. Освен ако по някакъв начин не успеем да го изтеглим с лебедката. Ще мога да го драгнеш. Но не мисля, че ще мога да го обърна. Това е нещото, което ме притеснява. Ето тук, да. Трябва да го хвана. Я да пробваме. Не, само ще мога да го влача. Давай. Момент. Мисля, че може да стане. Не го откачаш, защото ще падне пак. Да. Продължай да прави. Okay. Тук мисля, че е стабилно момент. Чакай сега. Ето го плана. Holy shit, това е. Не. Няма не. Друг вариант, питач. Хайде. Добре, може и да стане между другото. Обърнахме го странично, което е по-добре, отколкото иначе бихме могли да направим. Така че сега ще се опитам да го изтегля. Ако успеем да не губим ремаркето, ще е супер добре. Мисля, че е така ще го обърнем. Ще успееш ли? Да. Е, натам трябва съм. Ръчно си. А, да. О! Добре! Трябва да минеш сега там. А, така. А. Оп! Ей, дори спря в нас! Е, това е! Пичи, тук оставаме епизода. Следващия ще се опитаме да доиграем картата. Единственото, което ме интересува е дали ще успея сега с този камион да си взема ремаркето, тъй като аз наистина искам това ремарке. Благодаря, че гледахте епизода. С най-голямо удоволствие за вас бях Преслав Етел Тритиваров и ще се видим, приятели, следващия път.